Здравейте хора! Нека да ви се представя отново. Това ще ми е първото ми видео, естествено в новият ми канал. Вие ме знаете коя съм. Аз съм Натали Георгиева от предишния си прякор Weirdo XD Gamer. Може да се абонирате и за двата канала. Сега днеска ще качвам най-първото си видео от лаптопа. Така. Тук е моят свят, както виждате, но скоро ще кача Survival, но ще направя по 10 минути, защото YouTube не може да ми го качва. Затова аз се опитах многократно да го качвам с 1 час максимум, обаче не става. И няма и да стане в никакъв случай. Така, влизам в света си. Така. Сега ще поговорим за моята история относно с канала. Така. Много промени са се случили и то сно. Това ми е лабораторията с занаятията по-скоро. Така, занаятията. Тук е лабораторията. Вече правя си полшънки и ще ви покажа как да си правите полшънки. И да. И ще дам линк в лайки. Тоест, аз го имам. Може да му откриете там. Да знам. Вие ще разберете какво имах преди в лайки да натиснете social account. Така, тук си ми е стаята. Няма да правя никакви проблеми. Тук са ми кучето и котката. Не съм им мислил имена, мързи ме. Сега тук чакайте малко сега, че нещо ми запецна от тази глава. Не мога да се сетя точно какво исках. Да разкажа историята за моят стар канал, какви промени се случиха, какво ли не. Значи, това беше през 2022 година. Ние се скарахме с едно момче. Той беше на 13 години и ми се правеше неинтересен. Не искам да коментирам кой е и как се казва, въобще не ме интересува вече, ние с него нямаме общо, както и с други са ме предали, естествено. Идеята ми е дошла да си сменя имейла, защото той ме игнорваше по такъв най-гаден начин и ме лъже, че бил му паднал батерията, че бил помогнал на майка, но не знам си какво, не знам си що. Ма добре, трябваше да ми пишеше, трябваше да ми каче, зае, че не може. Мълчи там да ме лъже. И заряза го. И после реших да създам този канал The Wedge, защото вече ми дойде до гуша да се казвам Weirdo XD Gamer. Дойде ми до гуша просто. И реших да си направя нов акаунт в YouTube, обаче не съм качил никакви видеа, но за първи път ще качвам ето този клип. Сега не знам колко време ще ми отнеме. Дано до 10 минути максимум да ми отнеме, за да мога да чакам 10 минути, за да ми се качи в YouTube, защото 1 час като кача, направо няма да ми тръгне изобщо. Така, вече си имам лаптоп, спрях с телефон да си игра. Така нататък. Много неща са се променили, хора. Просто спрях да играя Minecraft на телефон, защото не мога да си сложа собствения скин, но тук в този лаптоп мога да сложа ето този най-красив, луксозен гот скин. И да, много неща се променили, откакто ме няма. Не съм качил доста време. Промених си стила, вече съм готик. Не съм като едно време да се обличам в розово, лилаво, тия свежи цветове, но пак ги обичам розовото, лилавото, само че черното много и така. И трите цвята ги харесвам и то много. Така. Ето защо реших да си направя нов канал, защото да си променя прякора и така да се казвам вещицата от тук нататък. Ще се казвам вещицата или The Wedge. Така че, да. От тук нататък ще го кача от лаптопа, защото от телефон не може. Искам и телефонен номер, но аз вече извадих и карта, всичко. Не ми трябва. Много разходи трябва да плащаме след това. И не искам. Сега ще обиколиме малко тук там е моя свят, така че
Това видях в кухнята, така тук си е с басейна. Тук ми е като бункер, село, като базичка. Направиха къща специална зад-горе. Тук ми е градината. Оранжери се вика, не знам какво се вика. Тия плодовете, май оранжери. Много съм неграмотна. Така, това са ми чикилитата, тук са ми какаовите продукти там, захарните стоки, подсетите. Абе, ще покажа, колкото мога. Ще има втора част, ако се налага. До 11 минути може. Това ми е пчеларника, така, звънарче. Какво ви покажа? Това ми е рибарника. Тук няма какво ви показвам, нищо интересно. Показах в лабораторията, показах ви това. Сега не ми се показва, защото малко трябва да забързам. Иначе времето ще ме изяде. Затова ще покажа и къщата. Самата къща и самата постройка. Аз съм в момента на Survival Peaceful. Естествено, че съм на Peaceful, защото мразя такива мобове да ми се пъдат. Това е тукЕнтреса, както се викаЕнтреса тук. Интерес по-скоро, не знам как да го произнасям. Така, тук ми е кухнята, втория етаж с балкон. Но така не мога да обясня. Това е всъщност честрум с специална платформа. Такава. И ето пак с тераса. Както и от тук има тераса. И да. Ето и още на тераса. И приключвам вече, защото ми дойде до гуша аз да си губя времето и да YouTube не мога ми качи нищо. Жалко. Все пак, да, много жалко, наистина. Не мога да кача. А и така. Какво ви кажа, направо ще се побърква. И така. Разбрахте историята за старият ми канал. Тук нататък няма да качвам в старият ми канал, защото всичко си изтри, омлета си изтри. И даже не мога да правя никакви лайфове, нито нищо, нито стрим не мога да направя дори. Но няма значение. Такива видеа ще качвам, каквито си поискам игри, каквито ще да играя. Доста неща се променили вече. Минаха цели 3 години, откакто се разделихме с този олигофрен, но да не коментирам тук, защото не е нужда да споделям личните си проблеми, за да ме клюкарите после. Така. Още колко минути остават? 4 максимум. Почти 4,5 са. Какво ви каза? Още 4 си минути. Какво да кажа? Доста неща се променили. Промених си самата аз и така нататък. Покажа тук грешника. Моите брони. Тук ми е пък enchantment table. Няма какво да покажа. Ще ви покажа втора част тези две неща, които сега не ми е зор да показвам и така. Това са ми акселотчетата, много са сладки. И така. Вече започнах да слушам повече метал. Това е факт за мен. Вече съм на 19. Още няколко месеца остават. Чакай сме февруари. Значи днеска февруари. Март. Април. Май. Юни. 4 месеца максимум или 5. Но вече 4 общо. Половина. Така ще направя 20. Дано да си намеря работа. Да работя. Не се знае какво ще стане. Se знае. Ще ме приемат. Няма никакви проблеми. Вече май ще стана по-отговорна. Мисля, че няма всеки ден да качвам видеа. Когато си искам, когато имам време, ще качвам. Когато съм в настроение, ще качвам. И така вече остава почти една минута. Не една, а даже секунди, май не знам. Секунди са останали. И така, хора. Както виждате, ето го новият ми чисто нов готик скин. Това е новото ми аз. Вече не се казвам The Weird Waxy Gamer, вече се казвам The Wedge. Тук нататък The Wedge ще се казва. Няма да се бъда с тази си канал. И това е хора от мен. Ще спра, защото не мога да чакам до 10 минути, защото така съм го преценил, така съм го решила и така. Сега
Мисля как се спираше с Сител и петица ли беше, май да. Добре, чао хора. Надявам се да сте разбрали. От тук нататък ще качвам игри. Хайде, чао.